И здравейте YouTube, аз съм BeatBG и сега правим кандидатура за World of Minecraft. Да започвам с малко информация за мен. Аз казвам Божидар Янков, на 15 години съм, от град Казанлък. И да започваме с кандидатурата. Така, тук като в начало построих една къщичка. Не е много красива и не е много обзаведена, за съжаление. Тук има легло, тук осветление. Тук също има и нещо като диванче направено да седнеш. Тук са фермички. Ферма за уит, ферма за картофи, ферма за моркови. Това е една беседка. Това беше замислено да е беседка. Не знам колко прилича на беседка. Седнеш тук да гледаш и да играеш нещо, да гледаш някакви измислени неща. Извинете, че го съм и малко странен, но съм болен. Така, тук има една пещера, където и входа към чест рума. Просто ми хареса като идея да направя нещо като пещера и да е входа към моя чест рум. Тук има като пътека, по която да вървим. Таван, тук са честовете. И да, това е от цялата кандидатура. Надявам се да бъда одобрен, защото имам голямо желание да играя в Minecraft Create сервер. До сега не съм одобряли в доста сервери. Не смятам, че строя много хубаво, но имам миракъл да играя. И да, това беше от мен. Надявам се да бъда одобрен и чао!